Това ден продължава, уважаеми зрители. Изключително ми е приятно в нашия ефир да посрещна за първи път, надявам се обаче не за последен. Иво Иванов, добре познат на вас като колега журналист, но и писател. Здравейте, господин Иванов. Добро утро. Как сте? Първо да ви попитам и да благодаря за приятната покана. Да, при мен също е утро, но много ранно утро. Много ранно утро. 2.48. Ужас. Сутринта, но благодарение на много кофеин се чувствам много добре. Да, чудесно. И аз така, въпреки че при нас вече е почти 11 и не би следвало да се чувствам толкова така сънена, затварям така добрите думи, които си разменихме и ви потапям директно в това, което се случва тук в България. След малко ще погледнем и при вас към Съединените американски щати, защото там се очаква пък развръзката на големия сблъсък Камала Харис – Доналд Тръмп. Но преди това да ви попитам и в контекста на разговора, който имах преди малко, касаещ правораздавателната реформа, която се превърна по-скоро в клише, отколкото в нещо съдържателно през годините. Как ви изглежда отвън България днес с всички тези политически процеси и вътрешнопартийни разпади? Да, изглежда много фрагментирана политическата ситуация в България и също така като че ли политическата класа изглежда доста компрометирана. Знаеш ли, тук се опитваме да гласуваме. На всеки избори се налага понякога да пътувам аз 4 часа до Сейнт Луис. Много хора пътуват повече, но нашата диаспора се опитва да участва в политическия процес доколкото може. Но подобно на много избиратели в България, така и избирателите тук са започнали да губят вяра в реалната промяна и в ефикасността на тези избори, може би заради честите избори и заради това, че като че ли се е стигнало до някакво странно равновесие в Народното събрание, в парламента, което води до обездвижване и до лишаване от фактически прогрес. Не знам, все пак аз нямам директен поглед от мястото на събитията, но от тук нещата изглеждат по този начин. Това ме интересува, също как изглеждат отвън нещата, как изглежда България за нашите сънародници извън пределите на България. И да ви кажа честно, може би да имате по-актуални данни от гледна точка на нагласите на хората, с които пък комуникирате неформално тук в България, защото усещането е за една апатия. Чуде се обаче некачественото политическо лидиране ли е причината, т.е. хората, измежду които избираме и излъчваме депутати, или някъде другаде част от вината е в нас, знам ли? И може би си права и в двата случая, и вината може да бъде разпределена поравно, но наистина липсва като че ли лидерство, необходимите лидери, и също така тези 24 партии, 9 коалиции, като че ли имаме много сегментирани политически сили и в същото време разликите между тях са почти недоловими. И те като че ли се сливат. Техните платформи си приличат, трудно е да бъдат разграничени. В същото време, като че ли започваме да губиме битката с корупцията. Ние започвали ли сме да я печелим някога изобщо? Извинявайте за въпроса. Да, аз се опитвам да бъда дипломатичен и да не бъдам прекалено негативен. И да не ставам назидателен от 7000 км разстояние. Добре, вие ще сте доброто, но ченге, аз съм лошото. Така става ли? Да, харесва ми тази динамика. Да. Добре. Но да, но наистина като че ли е така. В същото време има и положителни неща. Например, тук в Съединените щати, за което ще говорим, предполагам, след малко, да, имаме две политически сили. Само две политически сили. И това не е много добре, защото имаме пропаст между тези две политически сили и поляризацията става много лесна, когато имаш два полюса. Аз обаче се замислям сега от това, което казвате. Не е ли по-лесно за избирателя, когато са две страни, а не са 24 партии, 9 коалиции, прощавайте, че отново се усмихвам, защото на фона пък на избирателната ниска активност на последните избори, едни
много величави формации така имаха възможността да станат част от българския парламент, които пък замигновенно се разпаднаха, бих казала, като лошото ченге в разговора. Да, права си, че може би е по-лесно човек да направи избор, когато имаш две партии, но, нали знаеш, както всичко останало в живота, така и в политическия спектър, нещата не са просто черни или бели. Има нюанси. Така е. И по-лесно е да откриеш нюансите, когато имаш повече политически сили, а не всичко да бъде черно и бяло, да имаш тотална радикализация на обществото. Така че в това отношение може би по-добре да има повече политически партии. В същото време обаче, нали, споменахме, че вече е много трудно да откриеш разликите между тези 24 партии и те започват да се сливат и да се превръщат в една и съща платформа. И в крайна сметка това, което отсъства от изборите, Лора, е избор. Да, замислих се, че всъщност може би извода от този плурализъм, който трябва да носи позитив за избирателя, малко се изкривяват нещата, защото почваме да не можем да различаваме наистина индивидуалностите в идеологиите, програмите, ако щете, на отделните формации, от които избираме. Не случайно се захванах, между другото, за тези две страни в Съединените американски щати, измежду които избира гласоподавателя, защото в България започна да се подхваща въпроса за смяна на избирателната система. Ето, например, лидера на ГЕРБ говори за връщане към 2009 година, смесената избирателна система. Един колега беше на гости и каза, той има добър спомен от този период, но и за гръцкия модел също се говореше. Влизате ли в този разговор? Да, може би е време за реформа, защото ние вече ставаме свидетели на тотална имобилизация на политическия процес в България. Става въпрос за това, че ние сме превърнали изборите в нещо, което се случва на всеки 3 месеца. Не може да имаме сезонни избори и да очакваме едно правителство да успее да постигне каквото и да било. Защото с спечелването на всеки избори започва подготовката за следващите избори. И всъщност една стратегия на каквото и да било правителство не може да бъде осъществена за толкова кратко време. Така че може би е време наистина за някаква реформа, за някакви промени, може би не съвсем радикални, но наистина е време. Искам плавно да влезем и в темата, свързана с изборите в Съединените американски щати, преди да нагазим изцяло в политическия терен на Америка. Връзката е следната. Тук със сигурност сте чували каква е политическата риторика. Кои посолства, на кои формации, какво нареждат да се случи и да направят? Има ли за вас резонни аргументи в това говорене, някаква истина, която вие виждате? И в този контекст влияние на политиката в Съединените американски щати, пренесена тук в Европа и в частност България? И да, това е логично. Всяка една държава има геополитически план и стратегия и се опитва да оказва влияние в рамките на своята външна политика върху други държави. Това може да се очаква, особено от една модерна империя, каквато са Съединените американски щати. И не трябва да ни учудва това, че има усилия за дипломатически натиск. Така че всяка една държава защитава своите собствени интереси, но така трябва да правим и ние. И ние също трябва да се стремим да оказваме натиск и да защитаваме своите позиции на международното политическо игрище. Продължете. Да, за изборите тук може да поговорим, защото ни очакват по-малко от 50 дена до президентските избори и изборите за Сенат и Конгрес в Съединените щати. И ние сме в някаква точка на инфлекция тук, в която се очакват или много, много, много радикални и сериозни проблеми, или до някъде продължаване на сегашната политика на Съединените щати. И напрежението е осезаемо тук в момента и нараства все повече. И имаме и поводи за притеснение, защото, както споменах, избирателният ресурс тук е радикализиран
И това, което го прави малко по-различен от останалия свят, е, че той също така е и въоръжен. Въоръжен до зъби. Не е тайна, че в последните десетина години... Това е сериозен проблем за Америка. Да, се стигна до много... до точка на кипене и ние сме на практика в състояние на студена война от десетина години, което е доста неприятно, тъй като наистина в частни ръце има повече оръжия, отколкото частни ръце. Има повече оръжия в Съединените щати, отколкото хора. И това внася допълнително напрежение. Риториката, която се използва и от двата лагера, е много остра. В момента показвате кадри от дебата между Камала Херис и Доналд Тръмп. Този дебат беше изпълнен с много остри нападки, с много-много агресивни похвати и от двете страни. И наистина в момента напрежението е много голямо. Също така, ясно е, повтарям клишета, но ние сме нахлули в информационни балони, в ехокамери, които увеличават тази риторика. Много е трудно да се излезне от тези балони и това внася допълнително напрежение, така че чакат ни още изненади, въпреки че тази предизборна кампания беше безпрецедентна в много отношения. Аз съм тук от вече 34 години и не съм бил свидетел на нищо такова. Имахме катастрофален първи дебат, отпадане на единият от кандидатите, появата на нов кандидат. Да, две покушения върху живота на единия от кандидатите. Втори дебат, който беше катастрофален за другият кандидат. И аз имам чувството, че ни чакат още големи изненади. Тук има един политически израз, който се нарича октомврийски сюрприз. И той е неизбежен. Двата лагера винаги подготвят внимателно този октомврийски сюрприз в своя полза. И това обикновено е свързано с проучвания на противника и поднасяне на неочаквана скандална информация. Това винаги да се случва. Да очакваме октомври месец, т.е. и тази изненада. След толкова много юнски, да, августови и септемврийски изненади ни чака и октомврийска. Вчера или онзи ден, прощавайте ако греша, сливат ми се дните вече, с професор Христофор Караджов говорихме както така с вас от разстояние и му зададох въпроса, можем ли категорично да заявим след тази равносметка, коментирахме в частност втори опит за покушение над Доналд Тръмп, последиците от този дебат, нагласите на хората, но можем ли да кажем, че битката ще бъде абсолютно с непредизвестен край. Не знаем какво ще се случи. Той се съгласи с това. Вие обаче какво мислите? Съгласен ли сте, че е така? Че е така това нещо? Непредизвестен. Да, трудно ми е. Да, трудно мога да противореча на Фори, който е енциклопедичен в това отношение и е много запознат с ситуацията. И всъщност той разполага с конкретни факти. Това наистина е така. Става дума за това, кой ще спечели 270 електорални гласа. Но ако погледнем върху електоралната карта в момента, имаме на практика равен резултат. За нашите зрители, ще се опитам набързо да обясня за какво става дума. Америка използва архаична система за гласуване, наречена електорален колеж. Ако си представим картата на Съединените щати, и си представим, че тя е всъщност една баскетболна площадка. В единия край има кош на републиканците, в другия край има кош на демократите. Но зависи от това откъде стреляш в коша, колко точки ще получиш. Ако стреляш от Пенсилвания и вкараш кош, печелиш 19 точки. Ако стреляш обаче от Калифорния, печелиш 54 точки. Ако стреляш от Небраска, само 4 точки. Така че зависи от коя част на Америка стреляш в коша и в крайна сметка този, който отбележи 270 точки, ще стане президент. Така че тази архаична система прави така, че резултатът да е на практика равен. В момента Камала Харис има превес 225 на 219, но 94 електорални гласа са поравно. И не е ясно къде, в кого ще отидат. Да. Така че
сме абсолютно разделени и наистина е непредвидим изходът от тези избори. Чакаме развръзката. Очакваме развръзката, като преди това очакваме месец октомври. Ето аз ще запомня това, което ни казахте за този сюрприз, за тази изненада, която обикновено си поднасят двата лагера. В случая определено сякаш са стъпили вече на солидна основа, за да си го причинят и двете страни. Аз много благодаря за този разговор. За мен беше удоволствие и ще ви очакваме отново в нашия ефир. И то съвсем скоро. И тук искам да подчертая нещо, което е другото, което ще запомня, че винаги гласувате и пътувате 4 часа, но въпреки това дълго пътуване, го правите, за да подадете своя глас като избирател. Да, нали, това означава думата демокрация, управление от народа, да. Демос и кратос. Аз се опитвам да направя своя глас значим по някакъв начин, дори да е един мъничък глас. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви, журналистът Иво Иванов, в ефира на Твоя ден, уважаеми зрители. А сега е време за новини.